Маленските пилита, пилита, пилита. Не ми се иде вече. Пили! Да, Пили! Я съм, махай ги. Хареса ли ти? Да, хубаво беше, като Hell's Kitchen направо. Едно към едно. Едно към едно. Добре. Да. Това ли е да махна? Махай, знаеш какво, Пиле? Махай го и ти ще го махай. Добре, Пили. Знаеш какво? Пиле, Да, Пили. ядем се нещо сладко. Какво сладко, Пили? Не знам, изненада има. Да ти направя десертче? Няма време, не. А какво? Не, аз като гледам в Hell's Kitchen как ги правиш, няма време. Давай нещо готово. Ти не и така. Ставам по-добра. Добре. Да, усещам суровина. Дава си едни бисквитки. Бисквитки. Излагай се. Даже ще ли ми ги показва? Добре, масленки. И масленки не искаш. Да ти изглеждам човек за масло. Добре, и течен шоколад. Даже си взела от гадния, беше взела от скъпия бе, човек. Ти направи, излагаме се. Пили, има от скъпото. Ето, Пили. От Яш скъпия. само. Ето вече ми се отяга. Не си виде, Пили. Като видя Добре. кефти. Кумче. Кома връщаш бай точно време, аз от малък нямам. Ти кули си старата, кум ще имам. Пили, мед. Мед, здравословно мед. Да ти приличам на пчела. Не, Айде, моля се. пчела не си. Яйце от детето няма играч. Айде сега и децата да прецакам да им изядем яйцата. Айде стига, излагаш се вече. Знаеш какво? Искам нещо хубаво, искам нещо вайрал, нещо луксозно. Айде, моля се. Айде, добре, нося ги. Ето, бели черни, заповядай. О, бате, От куце. лукса. Уау. Айде. О, Моля си. майко. Пили, по-спокойно, те са силни вафлите. Вава. Пили, бе. Маленските пилита.